Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Хедра. Това е една игра, която открих съвсем случайно в интернет и дори в момента е още в Early Alpha 0.11 версия. Интересно ми е, че изобщо има опция Multiplayer. Играта е RPG и ми се стори доста интересна и затова реших да я пробвам. Така, имаме клас. Warrior Archer, Rogue, аз обичам роговете и да, ще бъда Rogue. Тук какво има ли? Трябва да си напиша, о да, окей, аз ще бъда The Shadow. Криейтваме, ето го, нашият герой, избираме го, първи левел Rogue. Лоудваме и да започваме. Third person, има ли first person? Не. Find and go to the town of Uranimbo, located in the northeast of the map. Окей. Чай сега, обаче аз не го виждам къде ми е локейтнато, бе. А, това там с мечовете, добре. Окей. Ужасам, по тази карта много трудно да се ориентирам. Така. Имаме Dual Attack с десния бутон. О, овца! Може би ще вдигна левел, ако я убия. Мале! Много кръв е тази овца обаче, бе. Ох, обаче тя ме ударя. Ох. Много здрава, бе. Не. Файт, файт, файт! Имаме пикъп, нов сворд. Добре, трябва да имам инвентар. О да, ето го. Attack speed, минус 3, critical hit, плюс 7, damage, 16. О, това е по-добро. Майто, окей. Заменям го. Замених ли го? Не? О, това обаче critical hit му е 20. Не. Ще си остана с това тогава. Има брутален critical. Отиваме на там. О! Имаме лисица, обаче ме е страх, аз съм на малко кръв. Чай да... О, я ми се хилвам, супер. Искам да ви кажа, че на 9 и 10 септември ще бъда на Комик-кона в Интерекспото. За повече информация ще сложа линк долу в описанието. Освен аз ще бъдат и доста други ютубъри, като Готика, Славио The Clashers и... Пикпука, Чокото и да не изреждам, просто може да видите. О, стави ме! Стави ме, искам да живея! 15, 13! Умри! Умри! Тъпри си съм! Фак, фак! Фак ще умра! Не, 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 няма. А така, супер. Мале, ма много малко експи дава, бе! Адски малко експи. А, друго, което исках да ви попитам, много важно и според мен доста интересно. Понеже напоследък нямам време за HTC-то и затова просто не съм направил това с виртуалната реалност, искам да ви попитам друго, понеже това ще ми е по-лесно да го, по-бързо да го почна. Не по-лесно, да. И по-бързо ще го видите. Понеже през 2018-та, за жалост доста далеч, след не знам колко, може би половин година, нагледах точния релиз дейт, ще излиза Spider-Man 2017, реално не знам защо така са направили играта, да е 2017, като ще излезе 2018. Но искам да ви попитам, искате ли преди това аз да започна Spider-Man-а от самото начало? Ще бъде много яко, понеже ще започнем от първата игра или може би една от първите. О, тук играта е бъгнала. Да, Early Alpha. Абе, това чудо, къде се намира, бе? То картата ми се обръща постоянно, аз не знам къде вървя. Това е картата. Сега съм някъде тук, добре. Защо героя ми все още плува? Вау. О! А не, помислих, че змията е убила... змия. Оф, какви ги говоря? Че лисицата е убила змия. Имаме диво прасе. Абе, какъв е това дъжд, бе? Добре, скоро трябва да сме тук. Предполагам. А не, то не се... Оф.
Аз и мисля, че ми показва това. Добре. А, ето го бе, ето го. Добре, преди това обаче... Shit game! Искам да си... Не! Holy moly! Играта не ми позволява! Играта не ми позволява да намаля звука на играта, вау. Обичам те игра. Супер, надявам се да не видя твърде силна, защото не ми дава просто да намаля звука. Quest Lock, чакай, махни го това Quest Lock най-накрая, стигнах. Какво тук ще се файтвам с вас? Бандит! О, бандит! Имаме бандити! Не! Трови ме! Трови ме! Фак! Шумра, шумра. Спауна ме на... шит. А чайте, бе, май съм даже по-близо, не знам. Тук има... има някакъв таун. Сега ще видим. Вилиджер, окей. Ти си добър, нали? Няма да те бия. Супер. Открих го! Welcome to Warnimbo. Ох, този звук направо ми бърка в душата. Вилиджер. Добре. Искам сега да пазарувам. Дайте ми храна бързо. Зареген арчър. Чакай, брат, ще ти помогна. Оу. Отпиши ме. Отпиши ме. Помощ. Помощ. Стреляй го. Стреляй ме. Уби арчъра. Уби арчъра. Вземи мен. Вземи арчъра. Я. Пиши ми със тъд, че мога да пазарувам. А не. Талкото леви. Той леви ще умре. Умря. Леви умря. Леви умря. Кой си ти бе? Кой искаш? Добре де. Тело сайтен from the Хатраска руинс. Къде е това Катраска руинс обаче? Добре, тук много яки неща ми дават да правя. Дори не знам за какво става дума. А и другото, което е, че... не знам как мога да пазаря. О! Защо да фак се разхождат диви прасета в града, бе? Помощ! Помощ! Нападаме диво прасе! А къде е това да... как беше? Хатраска руинс. Кайте, че не би се спи. О, конче! Кайте, моля да го яхна. Не мога. Това какво трябва да е? Брех, не знам. Спайдър! Мале, какъв е то спайдър? Майко, такова нещо аз го видя, не знам. Ми ще избягам. Дърби това с... трахода на там, дето е и това място. Това ми изглежда като пазар. Аз трябва да пазарувам. Има още доста да правят по играта. Вижда се. Плюс, че трябва да направят овцете. Такова. Трябва да ги направят пасивни. Не, то овцата да ми избуде очите. Мале, каква е тази дупка, бе? Тук ако падна, дали ще мога да... Леле, бандит! Бандит ме напада! Пак, газ, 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 газ. Добре, защо не ми дава да рънвам? Не ми дава да шифтвам. То... тук няма бързо тичане. Картата трябва да се оправят. Картата. Играта според мен има бъдеще. Аз обичам RPG игри. Но... трябва доста да поработят. Не мисля, че има какво да се прави по нея като поредица. Но за тест игра според мен е доста яка. И мога да правя по-често такива тест видеа, да го наречем така. За да може да разглеждаме възможно най-много игри. Нямам енерджи. Пък и са направи... плуването са го направи много бъгаво. Просто това чудо... е ужасяващо. Мале, и картата трябва да си оправят. Азервилд
трилион години не съм минал един метър. И не знам дали изобщо вървя в правилната посока. Гледайте! То картата постоянно се мени. В момента ми пише, че отдясно на мен има вода. То реално отляво на мен. Дали не вървя изобщо в грешна посока? Обичам тая игра. Гледайте! Леле мале! Сега какво пред мен ще ми покажа, че има лава или какво? То пред мен има вода! Вау! Та игра е с малко обратна логика. Why? Ще стигна ли някога до този пазар? Защото така ми изглежда. Ей, ужас! Защо ми се спи толкова, да не казвам? Аз почти не съм спал. Ох, страхотно! Добре бе, това... Елай, разбери къде се намира. О, имаме кула! Къде клопнах аз, бе? Това се намира натам. Абе, то в момента връща ли ми или нещо подобно прави? Та игра е побесняла. А, има ли как да таковам? То гледайте колко неща има. Има адски много неща. Проблем е, че... Така са го направили, че да не знам как да ги направя. Да ги отключа. Пропадам под картата. Реално не, просто камерата минава. Под скалите. Добре, че поне мога да катеря тия планини, защото щеш да бъде отвратително да не мога да ги катеря и тях. Това, ако трябваше да заобикалям, дори няма фол демидж. О! А, така. Стига да ти дори не ме гледаш, ти ме... Ама аз ще файтна. Май трябваше да съм арчър. Ако някой сваля играта да я тества, по-добре си напредте арчър. Абе, ето как се взимат боровинки, бе, просто... Калвеш от това. Айде, готово. Супер. Научих как да се хилвам. О, тук има параклис, дайте да си изповядам. Защото убих козичка. Това параклис е какво е? О, това е гробища. What the fuck? Why the hell е толкова дарк тук? Options. Graphics. Абе, тук много се намаля аудиото. Нещо за яркост няма ли? Skill 1. Какъв скил бе, брат? Аз дори нямам скил, бе. Клай. Exit Mount Shift. О, аз съм могъл да се кача, бе. Имаме Skill 3. О! Бандит! Shit! Бандит, който пази гробищата, вау. Добре, това... Това до сега ми го показваше на едната страна, сега па на другата. Your mana feels refreshed, супер. Първен част няма магии. Шурикен. Не, ще умра. А, какъв е тоя бандит, бе? Той умрял. Бро. Трябва да ме гони. Ма това развих ли го? Ще хвърлям шурикени. Супер. Виждам един малък проблем. Маната ми мисля, че
Добре, Тварос сега ми показва, че е пред мен. Сега ми показва, че... Къде си? Не! Тая игра ме мрази. Буквално ме мрази. Така. Дайте съберем малко буровинки. И да убием тази лисица. Хвърлям шурикен. О! Вкарах и 15 кръв. Много малко вкарва този шурикен обаче. Аз по-добре си я бия така. Не, като бонус атака става. Проблема е, че са по много кръв тия чудеса. Ох, още една лисица, факт, трябва да се хилна. Мале, той има още много лисици. Дали няма да ми скалват? Мале. Мале, бой с диви лисици, фак. Той речи ма питам да дем. Но тия съвсем са издивяли. Хелп. Хелп. Единия вариант е да бягам и да я шивам с шурикени само. О, добре, се бия. Fight me, bitch! Ама тук експито много бавно се вдига, това все едно игра World of Warcraft на Blizzard. Влизам в Blizzard сервера, ако някой не ме разбра. Нали в някой пиратски, дето експито е 2 милиарда и... И да. Оф. А, мога да скатеря по дървета. О! Бе, тая игра била много яка, бе. Аз мога съм маймуна, мога съм Тарзан, мога съм всичко. Holy moly. Еми да. Пичове, тук ще приключвам с тази игра. Надявам се да ви е харесала. Ако искате да започна оная поредица, дето ви казах на Спайдърмена, може да харесате това видео, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал. Здравейте си те всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и върчигахте. Бай-бай!